виждате как се връщат традициите на науката. Къде е така? О, кмете! Айде, кмете! Кмете! Ще се наказвам, кмете! От 10! Ще тръгни пълняко събната, не? Банда къде е? Али ми ще не стана. 3-4 прекрасно. Ти си пожа? Я дайте едно огънче, който пуши. Така, дайте по едно огънче, ако има някой огънче. Ето, Радко, да. Малко внимание, тихо, тихо. Благословен Бог наш сега ни присно и во веки веков. Амин. Отче наш, иже си на небесе, да светица име Твое, да прийде царствие Твое, да буде воля Твоя, яко на небесе и на земле. Хлеб наш насущний даш нам днес и остави нам дълги наши, яко же не оставляем должником нашим. И не веди нас во изкушение, но избави нас от лукавого, яко Твое царство и сила и слава Отца и Сина и Света Духа ни присно и во веки веков. От Йоанна света го Евангелие четение. Слава Тебе, Господи, слава Тебе. Да внимаваме. В това време възлезе Исус в Иерусалим, а в Иерусалим при общи порти се намира капалня по-еврейски наречена Витезда, която има пред притвора. В тях лежаха голямо множество, болни, слепи, хроми и секнали, които чакаха да се раздвижи водата. Защото ангелът Господин от древно време седеше в капалнята и раздвижваше водата, и който първи влизаше след раздвижването на водата, оздравяваше от каквато болест и да бе налегнат. Слава Тебе, Господи, слава Тебе. Смирна Господа да се помолим. Господи, помилуй, за мира свише и за спасението на нашите души. Господи, да се помолим. Господи, помилуй, за мира на целия свят и за благостоянието на светите Божии църкви и за обединението на всички. Господи, да се помолим. Господи, помилуй за това село и за уния, които с вера живеят в него. На Господа да се помолим. Господи, помилуй, за да се освети тая вода със силата и действието и слизането на Светия Дух. На Господа да се помолим. Господи, помилуй, за да дойде върху тая вода очистителното действие на свръхестествената Тройца. На Господа да се помолим. Господи, помилуй, за да им се изпрати благословението Йорданово. На Господа да се помолим. Господи, помилуй. Велик си, Господи, и чудни са Твоите дела, и нямаме достатъчно думи да възпеем Твоите чудеса. Сам Ти, човеколюбивый царю, дойди сега чрез слизането на Светия Твой Дух и освети тая вода, да се съкрушат под знака на Твоя кръст всички вражески сили, защото си милостив и човеколюбив Бог. И затова на Тебе слава отдаваме, на Отца и Сина и Светия Дух сега и винаги и во веки веков. Амин. На Господа да се помолим. Господи, помилуй. Боже великославни, който правиш безброй чудеса, дойди сега, Владико, при рабите, които Ти се молят, и прати Светия Твой Дух да освети тая вода. И дай на приемащите Божи раби от това село премахване на страданията, прошка на греховете, изцеляване от болка и освобождаване от всяко зло, а тъй също затвърждаване, освещаване на домовете и прогонване всяка сквернота и всяко дяволско коварство. Защото е благословено пречистото и великолепно име Твое, на Отца и Сина и Светия Дух сега и винаги и во веки веков. Амин. На Господа да се помолим. Господи Исусе Христе, който си благословил при тях хляба, благослови този хляб и това вино, чрез благодата на Пресветия Дух, и умножи ги в домовете на Божиите раби от това село, освети верните, които вкусват от тях, защото си свят сега и винаги и во веки веков. Амин. Освещава се това кръстно знамение и този курбан с благодата на Пресветия Дух и с поръсването на тая светена вода в името на Отца и Сина и Светия Дух. Амин. Освещава се това кръстно знамение и този курбан с благодата на
Пресветия Дух и споръсването на тая светена вода. В името на Отца и Сина и Светия Дух. Амин. Освещава се това кръстно знамение и този курбан с благодата на Пресветия Дух и споръсването на тая светена вода. В името на Отца и Сина и Светия Дух. Амин. Во Йордане крещаjuщо ся Тебе, Господи, тройческо е явлението Твое. Родителе, Бога свидетелство ваше, ся Тебе, възлюблена Господа, Сина именуяй. И дух биде голубине, известно вашите словесе, утвърждения явления. И мир просвещай, слава Тебе, о Йордане кръстаjuщо ся Тебе, Господи. Равен старт да има, чакай за малко. Тройческо е Браво! Айде едно хоро след това, мъжко. Най-големите камъни мълчат сега. Чакай! Тия кълпаци ще ги намокрите, бе, момчета. Давай! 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 Пуш, младале гоня, тук ще го хвана. Бяхте над 3 сантима от много външна позиция. Я се стани то, я така. Браво!
Аз бях на такова разстояние от Крис. Дръпнеш после малко колата, че ще карам да се облича с буса, да мога да излезна. Тази година, кой с богата него? Айде, дето! Баба, искам да го поздравя и не е близо. Той вика да внима! Аз не е внимал! Той направи такъв блок! Абе, не, западнал! Era assim,